Здравей, България! Добро утро в минутите след 8. В седмицата на лидерските интервюта, които предшестват вота в неделя, казваме добро утро на лидера на БСП Корнелия Нинова. Добре дошли! Добро утро! Добре заварили. Започваме с серия от блиц въпроси, такива каквито задаваме на абсолютно всички лидери, участвали в предаването тази седмица. Да. Включително и този, който може би ще ви прозвучи странно на фона на социологията. Но все пак, ако вашия кандидат не отиде на балотаж, за кого ще гласувате на втори тур? Е, да, не е много. Задаваме едни и същи въпроси. Това е... Аз гласувам в София. Кандидата, подкрепен от нас, Майя Манолова, отива на балотаж, така че е лесно. Ако при хипотеза, защото самата тя в разговор с нас отговори на такъв въпрос и тогава каза, аз гласувам против статуквото за Игнатов или за Спаси София. Затова ви питаме, вие дали ще наложи, ако сте против статуквото на балотаж, да подкрепите друг кандидат? Пак казвам, мисля, че няма да се наложи, но ако теоретично го гледаме, теоретично, да, аз съм за промяната. Тоест, теоретично бихте гласували за десен кандидат. Само за промяна, и само да има промяна. Който отиде, да. Сериозно? Да, освен това, ние имаме и политическо такова решение. Коалиции, общи решения на партии, граждански сдружения срещу основния ни опонент ГЕРБ. Така, ако че, теоретично няма... Игнатов е втори, теоретично Корнелия Нинова гласува. Практически няма да се наложи. Това ме води към въпрос, който ще ви задам малко по-късно. Изчерпан ли е ресурса в ляво и търсите ли да се отваряте в дясно целенасочено, не само заради този вод. Но нека да продължим, ако искаш да с въпросите. Колко лева са похарчени за кампанията на вашите кандидати до момента и въобще колко ще е целият харчлък, ако мога така да се изрази? Превели сме на структурите 255 292 лева и 20 стотинки. Разбира се, в кампанията постъпват дарения, по места също колегите приемат дарения, така че окончателно ще се знае на края на кампанията, когато отчитаме 255 000 сте пред Сметната палата. Обаче, но в този момент сме превели това. Майя Манолова не сте правили, ДБГ ги направиха, така ли? Какво не сме? За билбордовете, понеже това стана не, не сме правили билбордове на Майя. Нямате участие. Не. Кой е последния номер, с който говорихте преди да започне интервюто? Сега. Преди малко. Свекърва ми, навърши 80 години. Дай, майко да си жива и здрава, къде да погледна. В кой момент най-силно сте мислили да излезете от политиката? Помним случая с поисканите оставки, подадената оставка, но в крайна сметка пак не се възползвахте от тази възможност. И се питаме, кога е бил момента, в който ви се е излизало от политиката наистина? Имало е моменти, в които съм съжалявала, че се захванах с политика и си напуснах професията. Така бях един обективен следовател, мисля, че можеше да стане добър прокурор от мен, но не съм мисляла за излизане. Сигурно ще дойде момент. Естествено. Съжалявала съм в трудни моменти няколко пъти, но не съм мислила за излизане. Най-голямата лъжа срещу вас по време на тази кампания, която сте чули? Старата. Тя е една за целия ми почти политически живот, че съм била в СДС. Но по повод на едно такова изказване на господин Борисов, заведох... Ама сега бихте гласували теоретично. Заведох дело за тази лъжа, която много години се тиражира. Спечели го. Поне имам съдебно решение, в което пише, че никога не съм имала нищо общо с тази партия. Така че да измислят нещо ново. Това вече не е обективно и интересно. Любимата ви улица може в София, може и не в София. Иван Асен в София. Там беше Националната гимназия за древни езици и култури. Досети се, да. И като ученичка всеки ден по два, по три пъти минах от там. Най-добрият ви приятел или приятелка, мисля, че сме ви питали и друг път, обаче сега питаме даже и за приятелски кръг. Изобщо дали ви останаха, откакто сте в политиката, много приятели? Много не, но имам. Но най-добрите, най-верните са съученици и са студенти от младостта. Най-добрата коя е? Даже или ще обидите другите? Преди... Две седмици се събирахме класа от Националната гимназия за древни езици и култури с класната, така че те са ми най-скъпи. Един няма да изтъквате. Няма, да. Били ли сте обект на престъпление? Тук сме се малко странно звучали така между останалите въпроси, но питаме, защото и темата за сигурността много често влиза във всяка вид кампания, включително и за местни избори. Обект на престъпление, нападение, каквото ви хрумва, кражба? Да, разбивали са ни апартамента. И са ни крали вещи от апартамента. Когато? Кола са ни разбивали. Апартамента беше 2007, колата по-скоро, преди 5-6 години. И какво взеха от жилището ви тогава? Разкриха ли извършител? Какво взеха? Бижута,
на сина ни електронна игра, такива. Жалба подадохте ли, разбирате ли? О, да, разбира се. Имаше и проверка, но не се установи извършител. Имате ли някаква колекция, хоби, нещо, което, с което си почива и мозъка ви и си го събирате обаче? Колекционирате? Имам хоби. Ездата. От малка обичам коне, язди от малка. Това продължава ли е само за снимки по кампании? Ях на бял кон, показва се на бял... Не, не, продължава? Това ми е страс от дете. Даже ще ви кажа нещо интересно. Мисля, че не съм го споделила. За 50 годишнината ми, тази година през януари, колеги от партията ми подариха кон, така че вече си имам и собствен кон. Къде го гледате? Грижа се за него, яздя през планините, не на манеша, само в планина, много е. Много е приятно. Физически натоварващо и психически разтоварващо. Така че това ми е хобито. Гледа се в една конюшна близо до София. Как се казва? Дракис. Сега ще има въпроси. Не е ли много скъпо това удоволствие да се отглежда животно? Ами, колегите ми го подариха, поели са това за 50 годишнината ми. Знаят, че от малко обичам коне и много им благодаря. Така, намерих начин да се разтоварвам в планината и с коня. А иначе колекции, не, цветя гледам вкъщи. Колекции, Рафи като беше малък, децата събираха едни покемони. Скоро видях вкъщи една такава запазена след 20 години. Но самата аз не събирам. Добре. Колекции, не. Това е по-лесната част от въпросите. Сега по същество, това бяха близ въпросите. Утре Бойко Борисов ще отговаря на тях. Кажете, по време на цялата кампания, виждаме, особено в София, която е най-коментирана и най-ожесточена, особено в последните дни, се посочват критиките и слабите места на вашите опоненти. Такива бяха резултатите на предишните местни избори, че основно се вторачвате да атакувате управляващи в момента кметове. Такава е изходната позиция. Имате ли обаче пример? Вие да дадете пример за един град, който вие сте управлявали и искате това да е вашата визитна картичка и да кажете не се управлява така, а се управлява ето така. Вашия добър пример, който освен критиките може да дадете обаче. С нещо свършено. Гоце Делчев. Владимир Москов, 6 мандата кмет. Изключително подредена община. И много социална. Какво е по, да, по-хубаво да речем? Ами, например, аз много му се радвам и се възхищавам, че успя да запази и да развие общинската болница. Да привлече млади лекари, да открие нови отделения, да оборудва болницата със средства на общината. Това е един огромен проблем за общинското здравеопазване. Тунджа Георги в Ямболска област е това. Е добър кмет, добър пример. Правец също Румен Гунински, Самоков, Владимир Георгиев. Тоест може да кажете, имаме много искам София или пак Варна, или да прилича на хайде да не точно на Тунджа. Да, да ми извинят колегите, които не споменах, не го приемайте лично, имаме още много, да. Достатъчно убедително ли е това, според вас, като контрпример? Ами самия факт, че тези, които споменах, ги избират хората по 5, по 3 мандата, мисля Гунински в Правец, е доказателство, че това е добрата политика. Това е критерия. Не е моята похвала или нашите коментари. Дали ги избират хората? Москов е 6 мандата вече. Вие към днешна дата имате ли съмнение, че подходихте правилно, като застанахте зад кандидатурата на Майя Манолова? Питам, защото наскоро беше зададен въпрос, дали тя пък реципрочно ще подкрепи вашата листа за общински съветници и никак не беше сигурна. Нямам никакви съмнения за избора ни да подкрепим Майя. Въпрос с подкрепата на листата и помежду ни действията е решен още в началото на кампанията и то много принципно е решен. И как така? Вашия подкрепен от вас кандидат няма да подкрепи вашата листа. Това, да не го наричам обидно, но логично ли е? Възможно е и ще кажа защо. Казвам, че въпросът е решен принципно. Зад Майя застават и други партии, граждански сдружения и така нататък. Други партии с собствени листи, така че това е нормално. Кое е при нас разликата? Подписахме споразумение между БСП и Майя, в което пише за какво се ангажират нашата листа и общински съветници бъдещи и тя като кмет бъдещи. Това е същественото в политиката. Въпросът е, че тя няма как да. Какво ще се прави да с Софийска вода, какво с Топлофикация. А за кого ще гласува? Тя си е тайна на вота. Тя ще си реши. Но сме уточнили какво ще се прави. За какво нашите общински съветници ще я подкрепят и тя тяхната политика в общинския съвет и тя като кмет. За какво не? Имаме ясни разписани правила и политики. Няма ли проблем с това?
кандидата, подкрепен от вас, да трябва да обяснява, да речем, че друга партия му е направила бил бордовец, стана разправия с това, че тя не знае. Опонентите й казаха, ами то за най-малкото нещо тя се оправда с някой друг и така ще бъде, ако е кмет, понеже няма ясна, конкретна листа, която да стои зад нея. Опасност, че тя ще се оправдава за различни взети или невзети решения с някой друг. Ама и тя няма да е гласувала и за този някой друг. Като кмет ли имате предвид? Като кмет ли? Да, имате, да, това не залага ли бомба? Такава бомба? Не мисля. Не мисля. И зрителите трябва да знаят, че решенията се взимат от общинския съвет. Да, кмета е водещата фигура, но му трябва решение на общинския съвет. Тоест на общинските съветници. И пак казвам, нашите общински съветници знаят за какво ще бъдат избрани. И Майя си е сложила подписа под тези политики. Така че не виждам колизия в това. Важно е какво ще се прави. Въпросът е, че вие познавате много добре мисленето и менталитета на човек, който традиционно винаги гласува вляво. И сега какво си мисли този човек, когато името на този избор се прави компромис и се флиртува с дясното по този начин? С традиционната градска десница, както я наричат. Той зарадван ли е от това или по-скоро е разочарован? Това, което виждам от социологическите проучвания, доколкото може да се следи и да се вярва на тях, левицата е мобилизирана максимално. И в София, и в страната. Така че, очевидно, това не е проблем. Защото има теми, които стоят и които могат да обединяват различни хора, включително и в София. Такава тема е корупцията. Такава тема е, да речем, грижата за младите през детски градини и така нататък. Намират се общи теми за промяна на модел на управление. Това не е ли, на защото начин на управление. Не се ли налага да влизате в такива ситуации, да отговаряте на въпроси, свързани с десните, като този въпрос, защото БСП остава слаба, а не показва, че е силна алтернатива. Дори при огромния скандал с апартамент Гейт не успяхте да спечелите предните избори. Ако толкова време някой е в властта, както е ГЕРБ, а вие толкова време сте като опозиция, не трябваше ли до сега да сте ги минали и задминали при толкова възможности? Много слаба опозиция не е ли БСП да се налага да подкрепя независим кандидат, който да разчита на десни гласове? Сега изненадвате ме малко с това твърдение, защото мисля, че поне като силна опозиция се доказахме. Сега въпросът за алтернативата. Той също не е въпрос на декларации. Аз сега да се изправя и да кажа БСП сме единствената алтернатива. Той е въпрос на оценка на хората. И сега да припомня за 3 години какво се случи с БСП. За да аргументирам обратното си мнение на вашето. За 3 години имаме 3 избори. Президентски, парламентарни, европейски и сега правим четвърти. На президентските БСП победи абсолютно кандидат, не беше предусловно. Значи, когато победи независим кандидат, печели БСП. Добре. Подкрепен от БСП Румен Радев, мисля, че това няма никакво съмнение. Добре. Второ, бяха парламентарните избори. Е, БСП е единствената партия, която се увеличи депутатите от 38 на 80. Но то някой твърде, че и сега така ще стане, просто защото сте били на санитарния минимум миналия път на местните избори. Аз не съм виновна за това, което съм заварила. Да, аз отчитам резултат. Да. Ни погледнем, че 9% е имал Софийския червен кандидат. Ще стигна и до местните, да. Но, от 9, като се тръгва, какво имаме за тия 3 години? Парламентарни от 38 на 80. Европейски, които при нас в БСП по-трудно се организират. Единствената партия, която си увеличихме европейския депутати с един и гласовете, които гласували за нас. Тоест, тенденция. Вижда се за тия 3 години, че БСП върви нагоре. Беше страшен скандал. Какво е положението при опонент? Те са за тези 3 години надолу. Трябва да гледаме нещата в тенденция. Сега за местните. Само казвате, че толкова е така тенденцията, то по 3-4 мандата се събират. Много бавно се обръща тази тенденция. Имаше страшен скандал с апартамент Гейт, помните. Затова се чуди дали не успявате, или според вас пък успявате да калкулирате ползи. Успявате, така ли? За мен 3 години в ситуацията, в която сме поставени, не е бавен процес на тази тенденция в БСП. Обаче има включително хора от вашата партия, които смятат и казват, не може да се увеличи повече електората на БСП. Това е ресурса, с който се разполага. Това е профила и той не може да става по-голям. Затова въпросът ми беше дали не търсите през този сондаж с Майя Манолова, ако го вземем по този начин погледнато, някакви пътища в дясно. За да привлечете хора. Нямате тази възможност, твърдят някои от изследващите политическите реалности у нас.
не да привлечем хора в дясно, а да отворим БСП, да разширим подкрепата ѝ от различни партии в ляво, граждански сдружения, хора, физически лица, които подкрепят нашата политика и програма. Майя не е единствения кандидат, подкрепен от нас. Такъв е Румен Томов в Благоевград, например. Такъв е Венци Венков в Шумен, кандидата за кмет. Каква е целта около безспорните авторитети, които са ляво мислещи хора, припознават нашата програма, да застанат по-голям брой партии, хора, сдружения, които искат промяна? Това не е ли застраховка обаче? Не в дясно. Не е ли много удобно за лидер, който има и свирепа вътрешна опозиция и нещата са проблемни, знаем. Там ще ви поискат веднага оставката, ако загубите изборите. Вие да се застраховате и ако е победа, да я тълкувате така, както казахте за Румен Радев. Ако обаче е загуба... Си е най-налична. Ако спечели Майя, печели БСП. Ако загуби Майя, губи само себе. Няма такова нещо. Това е непочтено. Освен това, да го третира, да реагирате по този начин това, или трактовката? Да реагираме по този начин. Mm-hmm. Освен това, аз знам, че лидера винаги събира цялото внимание. Но искам да кажа нещо, което е различно в БСП. Че без това да означава, че аз се оправдавам или нещо такова. Нашите кандидати, за разлика от другите партии, където ги посочва лидера или някакъв тесен кръг хора в партията, нашите кандидати се издигат от структурите. Това не е ли измъкване? Естествено, че не е измъкване. Някой няма да стане кандидат, това няма да го регистрирате. Демокрация в действие. Не само да говорим, ние ви даваме права, ето вие, пък ние накрая отгоре да решаваме. Така се прави. Ама структурите във Варна друго мислиха. О, да. Има изключение. Има изключение. Да. Защото, обаче вижте изключението как е взето като решение. Отново от колективния орган Национален съвет. Просто БСП е различна партия. Да, по-сложна, по-тромава ни е процедурата, но решенията се взиват от местните структури, от колективен орган. Тоест, не може някой да очаква. Винаги аз ще носи отговорност, разбира се. Има истинска демокрация в действие в партия БСП, като че ли остана единствената с такива механизми в себе си. То логично стигнахме и до въпроса. Аз понеже видях и едно изказване, то преди време беше направено от Антон Кутев, който казва, ако БСП загуби изборите, ще е на ръба на оцеляването после. Въпросът ми е... Много хора ни предричаха се оцеляване, пък виждате, че вървим нагоре. За 3 години вървим все нагоре. Ако има загуба, да речем, ако не спечелите в София, ще подадете ли оставката? Или ще кажете, това е общото колективно решение и ще трябва да се оправдаете с решения взети от другия, пък вие само сте гледали. Колко години се познаваме? Да съм се оправдавала с някой друг за тия години, да сте чували от мен нещо такова, но сега да ви кажа друго. Ако БСП си удвои кметовете, ако си удвои общинските съветници, ако за пръв път вземе областни градове, от много години насам. Нямаме кмет в областен град. Да, от много ниска база тръгвате. 5-6 областни града, 10, дай Боже. Ще ми искате ли оставката? Това ще ми искате ли оставката? Ами вие кажете, вие си познавате по-добре. Ами според мен не. Другарския огън се го познавате по-добре вътре. Защото ще кажете... Ако успяваш да повишиш от това, което си поел и си заварил, 100% да го вдигнеш, 100% да увеличиш присъствие в местна власт. За това оставка ми говорите. Въпросът за оставката, която трябваше да вие казахте, че подавате след европейските избори, после си оттеглихте, този въпрос няма да позволите да се разиграе по същия начин. Разбира се. Няма да повече да се... Повече няма да я подавате. Да си играят с партията по този начин. Просто няма как това да стане. Няма да подадете такава оставка, дори да ви искат много ожесточено. Още повече до година през май ни предстои избор на председател. Веднага след изборите при нас в партията започва отчетно-изборна кампания. На 4 години се избират нови общински председатели, нови областни, нов национален съвет, нов конгрес, нов председател. Така че веднага след изборите при нас започва този цикъл. Така че всички, които се канят да ми искат оставката, да почакат малко. 10%... Ще имат възможност през май до година да избират председател. Дали мен, дали друг. От сега ги предупреждавате, че тая тема няма да... Не. Няма да им позволя повече да разбиват партията по този начин. Един областен град, за който сте много убедена, че имате шансове големи. Не. Няма да ви го кажа. Защото нали има залог някакъв и за това исках да за много. За 5-6 съм много убедена. За още 5-6 се колебае. Добре, да попитам, да обърна въпрос тогава така за София. Ако Манолова загуби, това победа за ГЕРБ ли ще бъде или победа за Фандъкова?
Защото преди малко обсъдихме Майя Манолова. Не коментирам други партии. Питайте си ги тях. Защото партийният вод при вас и партийният при тях и начинът по който се сравняват победата и загубата, очевидно се различава по начина по който се изказва. За ГЕРБ не отговаря. Да отговаря Борисов. А резултата, смятате ли, че ще бъде показателен какво искат хората въобще на тема парламентарни избори? Ще отваряте ли въпрос? Или няма чак толкова много как да ви се увеличи подкрепата, за да отваряте въпрос за предсрочни парламентарни избори, нещо от този род? Нека да видим резултатите, да мине и балотажите. В много голяма част от общините отиваме на балотажи по предварителни проучвания. След това ще съберем Националния съвет, ще видим анализа, ще видим резултат и ще решим. На този етап не сме обсъждали тема предсрочни парламентарни избори. Искаме да мине кампанията и да видим резултат. Вие искате ли все още да сте министър-председател? Защо все още? Някога да сте ме чували да казвам такова нещо. Ако спечелите едни парламентарни избори, това се очаква от вас. Ще видим, да дойдат парламентарни, да победим и ще видим. Не е тема към днешния ден. Лидерите на опозиционните партии, принципно с такава идея са лидери на. По принцип така се възприемат, да, но не е тема днес. Звучи ви абсурдно към днешна дата или се отнесено към тези не, избори? Не е актуално. В момента цялото ни внимание е върху местните избори. И успеха ни там. Добре, да си задържим вниманието върху местните избори. Минава тази седмица в неделя с резултат, какъвто ще видим, между първи и втория с някаква разлика, която обаче може ли да се обърне, стопи и откъде ще търсите ресурс по принцип за втория тур? Това е, може би, един от най-интересните въпроси, когато говорим за София. От всички, които искат промяна на модела на управление. Модела, който е зададен отгоре и е разпространен в цялата страна. Феодализацията на общините, корупцията в общините, много нерешени такива човешки, житейски въпроси. На мен ми се иска малко да поговорим за политика. Ето за това, което сега ви казвам, защото за един месец пропътувах около 10 000 км. Направила съм около 100 срещи. От най-малко населено място, да речем Дунавци, Видинско, през средна община като Свиленград и стигнем до всички големи градове. Почти бях. И виждам няколко теми, които се превръщат в национален въпрос. И трябва да се решат много спешно. Например? 4 идентифицирах аз, които се отнасят от най-малкия град до най-големия град. Няма да ги изреждам по важност, но те са следните. Първия, който дори мен ме изненада, какъв дълбок проблем е станал. Кой? Екологията. Масово в общините се пие замърсена вода. В Симеонов град мангана на водата е няколко пъти над допустимото. В Хасково водата е в ужасно състояние, в други населени места, да не изреждам всичко. Първо мръсната вода. Второ въздуха. В Русе, да речем, или в София, или дори в малки градове. Трето, почти няма община, където депата за битови отпадъци да не са препълнени и да не е решен въпрос с нови депа, с рециклиране и така нататък. Общините си карат отпадъците от едната в другата. Разград кара в Шумен. Не, решаване на проблема. Не, аз съм изненадана колко е масово. Помните ли периода в София как блокираха жителите на Суходол? Дайте да гледаме проблема сега и в бъдеще. Тези проблеми, които изброихте, храната, не трябва да се решават в колаборация. Огромен проблем. Много не е ли важна помощта на държавата, на централната власт? Аз това казвам, това се превръща в национален въпрос. Обаче, знаете ли какво се питам? Понеже слушам много леви хора, продължение на година, може би, в които много често говорят за това, че когато един град е управляван от опозицията, има по-големи затруднения да се разбере с управляващите и това е основно оплакване. Не стигат същите средства в град, да речем, с кмет на БСП, каквито в град с кмет на ГЕРБ. Ми аз ако го знам това, защо да избера вас, се пита в задачата. И ето ви изброявате проблеми, които се решават на централно ниво. По-лесно да излиза, че е по-лесно да затрудниш кмета, той да поиска помощ от държавата и да я получи. Чисто практически. Чисто практически какво става? Сега ще ви отговоря набързо на този въпрос, за да си продължа с политиките и четирите проблема. Това е част от порочния модел, наложен от ГЕРБ. Знаете как се отпускат допълнителни средства с постановление на Министерски съвет на определени общини, към които има партийно отношение, а не бюджета да се разпределя през парламента. Това също подлежи на промяна на модела и затова обединяваме хора, които искат и това да променят. Но е факт, виждам в кампанията нещо, което не съм забелязала от кампанията на Румен Радев и Илияна Йотова.
енергия, оживление, млада кампания правим, красива, идват много хора. Нямаше го в европейски. Ама вие гледайте фактите, гледайте фактите, гледайте снимките. Вижте какво е в залите на срещите на БСП. Нашите опоненти не правят кампания. Те залагат на техниката, на купуване, на администрации и така нататък. Тоест, изключително съм обнадежен от това, което виждам в страната, като енергия, която събират нашите кандидати. Тоест, факта, този от БСП няма гласуваме за него, защото няма да се разбере с правителството, вече не работи. Желанието за промяна е толкова голямо, статуквото е пропукано. Толкова голямо и хората идват с една надежда, че нещо може да се промени. Казвате, другите разчитат на техники и на купуване. А пък видяхме, че имаше кандидати, които са свързани с БСП и ги проверяват тях за купуване на гласове. И винаги, сега ще сбъркам името, но и премиера е давал пример с ваш депутат, който беше осъден за купуване на гласове и казва това, ако беше при нас, отдавна да сме го разкарали. Изключили. Добре, до кога ще ме карате да коментирам лъжите на този човек? Манол Генов беше оправдан от съда. Той има оправдателна присъда на последна инстанция. Да, не съм сигурен, дали с него беше примера, но... Две години наред говори, че Манол Генов е осъден за купуване на гласове, той има оправдателна присъда. Това е като моето СДС. Ма няма цял живот се обясняваме за техните лъжи и манипулации. Обаче искам да се върна на същество. Моля ви, дайте ми една минута. Добре. Защото това е същественото. Ние си говорим сега тук за технология. Но втория проблем, ужасяващ за страната, който изисква национално спешно решение. От най-малкия град до най-големия е демографията. И какво ще направите, за да се размножават хората? Така да попитаме. Ако кмета е от БСП, какво ще стане с демографията? По-различно. Ако подхождаме така лекомислено, няма да решим проблем. Кмета от БСП ще осигури безплатни детски градини и ясли. Ще осигури общински жилища на млади семейства, за да останат там. Ще дават общински стипендии на млади хора да учат с ангажимент да се върнат да работят в общината. Кой ще ви даде пари? Ако няма пари общината? И общините имат бюджет. В Тунджа така ли е и в Гоце Делчев? Безплатни ли са детските градини и ясли? Безплатни детски градини и ясли. Безплатен транспорт за деца и за ученици го има и в двете общини. В Гоце Делчев са безплатни ясните градини. Хранене, столово хранене на ученици. Да, правят се така. Възрастните хора от селата до общинския център ползват безплатен транспорт, например. Но това само кмета няма как да го реши демографския проблем. Той е хоризонтален и изисква много грижи на всички ни и на централно равнище и е надпартиен. Това е въпросът за оцеляването на народа и на нацията. Третия проблем е здравеопазването. Ужасяващо е, колеги. Цели общини... Знаете ли, че в цяла област Смолен няма една денонощна аптека? В цяла област Разград няма една аптека денонощна. А знаете колко са огромни? Особено Смолен. В този планински пресечен район. Да нямаш аптека през нощта, ако нещо ти стане. Да не ви договори, че няма достъп до болница. Общинските болници са в катастрофално състояние. Да. И ето Гоце Делчев, кмета, спаси общинската болница. Добре, много се впечатлих. Но това е въпрос горе при нас. Ние най-накрая да узреем за това, че държавните общински болници не трябва да са търговски дружества. Докато с тази работа се прави търговия, печалба и оборот, нищо няма да се случи. Възможно ли е наистина това, което казвате, безплатни ясли, детски градини, транспорт дори, да го изчислите и за София, и за смисъл, възможно ли това да се случи? Да речем за София, колко би струвало това? Но наистина да не си говорим популистки, а реално, сметка направена ли е? Да. Дали може да бъде безплатен градския транспорт в София, да речем? Говоря за възрастните хора, казах. Не за всички. Ви дадох пример с Правец. Възрастните хора над определено. Детските градини и яслите. Може ли да има хем за всеки, хем да е безплатно? Абсолютно е възможно. Колко ще струва? И е практика. Аз ви изредих общини, в които това и сега се прави. София колко би струвало това? Сигурно се прави в София е проблем. От по-малките общини на ГЕРБ. Сигурно има колеги от ГЕРБ, които го правят. Но аз си познавам нашите кметове, затова ги давам тях за пример. Мисля, че изчислявано, но аз не знам числото. В градския съвет, в програмата на градския съвет, нашата, на кандидатите ни за общински съветници го има. Сметка е направена? Правимо е, да. И е възможно? Да. Да не стане като... Имаш обещание 1000 лева минимална заплата, ама ако само аз се управлявам. И последния тежък въпрос, според мен, в държавата е икономиката и доходите. Производство. Производство няма.
И то в цели големи областни, почти навсякъде всички казваме, ще привличаме инвеститори. Но как? Всеки политик обещава да се привлича инвеститори. Проблемът ще казват, всеки ден откриваме заводи. Вие казвате, пътища. Нищо не се случва. Значи, тук в София е много лесно да се гледа и да се приказва. Съветвам ги да тръгнат из страната. Може да се помогне на инвестиции на места и ето нашите кметове поемат ангажимент намаляване на такса смет, например, на фирма, която открие производство. Местните данъци да се намалят. Или да се спре общинските терени да се разпродават или да се дават на концесии. Като общинска собственост да се вкарват в съвместно производство с някоя фирма, за да може да се създаде на място производство. Или масово в земеделски райони нашите кметове ще откриват общински пазари и борси, за да могат земеделските производители да си, директно да си продават продукцията. Не прекупвачи да им я купуват на ниска цена, в големите градове да я продават скъпо. Страда и потребителя, страда и производителя. Кмета може да осигури общински терен, ето пазар, елате директно продавай. И сега, понеже казвате... Това не са ли такива изкусени мерки, които накрая не се реализират? Няма как да се реализират, защото... Те и да се реализират, дали водят до резултатите, за които говорим. Ако няма в едно населено място хора и намалим... Да, затова казах и демографията. Да, смисъл... Но пък там, където има да им помогнем да, нали, да не изтичат... Нали имаше една инициатива само български стоки или основно български стоки в големите вериги, това да. Се оказа, че не е работещо и всеки иска да има, всеки нормален човек иска да има по-голямо разнообразие, да може да си избере. Ние не ограничаваме разнообразието, но нашата битка с търговските вериги е поне 5 годишна, 6 да не кажа. Да. В крайна сметка виждате, че самите те в момента се хвалят и правят реклама, че примерно определен процент от стоките им са български. Но когато една стока си е качествена и привлича, не е нужно някой добре да го администрира. Дайте да вземем добри примери от Европа. Добре. Само преди месец и половина Румъния създаде специално държавно предприятие за изкупуване на земеделска продукция от румънските земеделски производители. Държавно предприятие. За да им помогне като държавна политика, като разум за това да си развива собственото земеделие. Значи в Румъния може, тук не може. Не, това? Точно същото сетих да не знам какво е, но знам, че откриха държавно предприятие за изкупуване за да си помогнат. Дали това... Сега ще влезем в много подробности, но това води до по-голямо качество, като се администрира по този начин, а не се остави на естествения подбор на пазара. Ами, много години свободата на пазара доведе до засилване и оголемяване на монополите, убиване на малкия и среден бизнес и няма и средна класа. Значи това е големият политически спор между лявото и дясното за ролята на държавата. И аз убедено твърдя, че има сектори, в които държавата трябва да има съществена роля. Това е здраве, здравеопазване, образование и помощ на малък и среден бизнес, икономика, сигурност по населените места. Не съм забравила, че ме питахте за проверките и за кампанията и за купуването на гласове. Да, това искам да върна. Едно, защото има такива проверки. Второ, защото излезе едно проучване, от което става ясно, дано да не е вярно, че около 600 хиляди нямат нищо против, даже биха предпочитали да си продадат гласа. И лошо. И въпросът е кой ги научи и може ли в някакъв момент да се каже, че не го правите. Има партия, която с това не се занимава. Ами, гарантирам за сега, че не го... В смисъл в кампанията... Как за сега? За тази кампания или откакто съм председател или както искате го приемете, гарантирам, че не купуваме гласове. А пък има и обективни обстоятелства, които ще ви убедят в това. Нас ни лиших от субсидия. Ние правим кампания на мускули. Това беше сериозен удар по нас. И ефектът ще е обратен, но ще го видим в неделя. Сега, почти всичките си, извинете, обращения в срещите с хората, завършвам по този начин. Не се продайте за 50 лева. 50 лева днес означават по 20-30 стотинки на ден за следващите 4 години. Означават мизерия, означават от същото. Освен това, достоен народ сме. Имайте самочувствие. Не може да ви купят достоинството за 50 лева, който и да ви го предлага това. И не ви гарантира подобряване на живота дълготраен. В бъдеще един нов кмет, само местните данъци да ви намали и такси, да ви освободи от такси на детски градини и така нататък, ще ви помогне повече, отколкото тия 50 лева, че изкачате за един ден. За един ден. Ми се ще да ви питам, понеже чук, че искате да намалявате данъците и таксите, а пък тук изборихте такива хубави екстри с безплатни, казвахте, транспорт, детски градини, ясни. И пак стигаме до там, че едно нещо се говори преди избори, че е възможно да се направи. В комбинация с намалени данъци и после
после кой носи отговорност това, като не се изпълни. Ами той е общинския съвет, е шарен, нашия кмет искаше, ама не можеше да стане. И ми отговор ми е същия, гледайте практиката, реалността. Има ли в момента общини и там, където управлява БСП, така ли е? За съжаление, примерно, значи, Слънчев не е може. Много популярен за нашата ние, добре, аудитория. Да кажем Троян, да кажем Правец, Самоков, да изброя всичките 30 кмета ли искате, в които имам. В тях има голям проблем с детските градини и броя на децата в тях. За областните градове, когато говорим, ситуацията е съвсем различна. Това имам предвид. Говорим за политика за помощ на младите. Няма значение дали в малък, дали в голям град. Става като въпрос, че на кмета във Гоце Делчев сигурно му е по-лесно с наличните детски градини, отколкото на този във Варна, Бургас. Е, разбира се, разбира се. Затова ви питам пренесено върху по-голям мащаб, имаме ли възможност да... Добре, ако не може да са напълно безплатни, намалете ги. Намалете ги наполовина, помогнете на тези млади хора. В големите градове говоря, където това би било в ущърб на бюджета на общината. Но пари има за всичко в държавата. Не само в общините, и в големия бюджет. Пари има за всичко. Важното е да се спрат кражбите. Значи, като спреш кражбите, сигнал, пари ще има. Ако да го подавате и да го изобличавате. За кражби ли? Ами да, разбира се. Папки, десетки сме натрупали с сигнали до прокуратура през тези 3 години, до органите на реда. На главен прокурор, от тая тема страните. Пас ли сте? И искам да поговорим за стила на кампанията, освен за купуването на гласове, за тези акции, които се предприеха. То е част от предишния ни въпрос. Водят много мръсна и компроматна кой? Война. Нашия основен политически опонент. Компромати заваляха срещу един Явор Божанков в Горна Оряховица. Знаете го Явор. Той е такова момче. Отишъл в циганската махала и набил ромите, за да гласуват за него. Вие... Те му се извиниха. Това представяте? Извиниха му след като цял ден го държаха в полицията. И го злепоставиха пред цялата община. Срещу Пенчо в Руси какво се излива? Кой Пенчо Пенчо от Руси? Пенчо Милков. Нашия кандидат за кмет на Рус. Срещу Весела, а срещу Мая тази кампания в София. Тя минава всякакви граници. Тоест, според мен кампанията върви на две равнища. Ние правим хубава, положителна, усмихната, млада кампания. Те правят компроматна и със мърсотия, която се излия по нашите кандидати. Обратното не се ли случва понякога? Дайте ми пример в тази кампания. Кой от БСП е излибал помие компромати по опонента? Виждам, че имаше упреци от страна на госпожа Манолова, че нейните опоненти лепят лепенки, които не могат да се махнат от автомобилите. Сега видях контрапример. В последните дни някои от шефовете на фирмите за почистване се оплакват, че очевидно опоненти на госпожа Фандъкова обръщат нарочно кофите за смет, за да показват, мисля, че го показвахме и сутринта, имаме кадри, са ни обърнати кофи, с идея да се направи така политическа провокация. Се каже, бе, голяма кочина е, тук много е мръсно. Та примери сигурно има много. Супер елементарно е. Не се прави така кампания. Ето въпросните кофи, от които се оплакват, че последните дни са обърнати и то на централни места. Елементарно. Хора, които нямат аргументи, може да постъпват така. Дайте аргументи, дайте политика да правим. Не смятате, че е някой ваш почитател по този начин, така ли, да иска да си удари опонента? Защото и другото, слепенките също изглеждаше странно. Не ме занимайте, абсурдно. Правим си хубава кампания, имаме си програма, имаме си хора, предлагаме си кандидати, правим масови срещи на ден по десетки срещи. Това е нашата кампания за местни избори. Да ни остане време, понеже днес има важно изслушване за главен прокурор, който е единствен кандидат. Слушах бившия президент Росен Плевнелиев, призова настоящия Румен Радев да не подписва указа. Не бихте ли се съгласили с аргумента, че това е единствен кандидат и трябва състезанието да стартира с повече участници? 3 години не давам акъл на президента Радев, няма го направя и сега. Става така, че позиция, съвети за президента позиция? не давам. Имаме около целия процес. Колко време имаме? Ами, на финала сме, но това е важно, защото ще определи за 7 години напред. Да, много е важно. И ми струва, че бягате от този сюжет. Напротив. Добре. Няколко пъти обясняваме, включително от парламента, за какво става дума. Но понеже всички, и вие, и всички тласкат разговор, Иван Гешев, не ни е това проблем. Сега, състезание с един човек не е състезание. На всички хора, които ме питат в страната, защо сте слаба опозиция да не предложите алтернатива на Гешев, искам отново да обясня. Закона не позволява на опозицията
на политическите партии, на парламентарните групи да предлагат главен прокурор. Затова нямате... Затова не предлагат. Закона не забранява. А не, има още много да ви говоря по тая тема. Единственият, който можеше да даде състезание, беше господин Борисов. Той не го направи. По закон само Министерски съвет може да даде втора кандидатура. Той се оправдава, че това би бил Данаил Кирилов или Емил Радев, което означава, че партия ГЕРБ ще сложи партиен кандидат. ГЕРБ или Министерски съвет може да предложат надпартиен човек, уважаван прокурор, който няма нищо общо с политиката. Добре. Той не го направи. Тоест единственият човек, който може да ни осигури състезание, не го направи. Решението на цялата тая ситуация е, и поне сега да ни чуят, 4 години ни чуват. Промени в закона за съдебната власт, които да наложат съдебен контрол върху решенията, актовете на главния прокурор. Това е истинското решение на въпроса. Добре, изтече ли ни времето? Искам да го спазим, защото утре трябва със същата продължителност да е интервюто и с лидера на ГЕРБ. Благодарим много, Корнелия Нинова. А в четвъртък, колко дни сме преди изборите? Еми, два реално, защото третия ден за размисъл. Да. Благодарим.